Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп обеща силна федерална помощ за щатите Северна и Южна Каролина, поели най-тежкият удар на урагана Флоренс. Той посети някои от пострадалите райони в двата щата, като оцени на място щетите. Тръмп се срещна с участници в спасителните операции и ги похвали за добрата работа, която са свършили. Той бе придружаван от секретаря по вътрешната сигурност Кирстен Нилсен, ръководителя на Федералната агенция за управление на кризи Брок Лонг и няколко сенатори. Знам, че имахте няколко наистина тежки дни, а възстановяването ще отнеме много дълго време. Ние сме с вас в този процес на възстановяване, още от първия ден и след това. Има много наводнени площи, но нивото на водата постепенно спада. Вашингтон е с вас, аз съм с вас. Ще се справим заедно с последиците от това бедствие. Въпреки че бурята отмина, опасността от наводнения остава висока, особено в Южна Каролина. Флоренс причини смъртта на най-малко 37 души, като най-много са жертвите в Северна Каролина – 27. 8 са загиналите в Южна Каролина, има фатални случаи и в Вирджиния. В операциите за спасяването на хора и ограничаване на щетите взеха участие над 20 000 души – федерални служители, военни и доброволци. Тръмп се запозна на място и с центровете, подслонили, избягали от бурята хора, изоставили домовете си. Той проследи доставки на храна за жителите на засегнатите райони и възстановяването на електрозахранването.